Айде, дай ми ти въпрос, създай ми. Как се казваш? Ридван. И сега? Така. Айде, как се казвам? Как се казваш? Ридван. Давай. Истина. Истина. Дали ти обичаш да се пляскаш с мен от газа? Не. Лъжеш. Лъже, ура! Обича да му го отворям, дупчето да му го отворям. Обича! Обича, ура! Обича! Обича! Дай ми ти въпрос. Дали ти си педер? Не. Ау! Ау! Не съм педер! Това лъже! Нека ти сега. Който Не има съм. наклонности към Ритко, може да му пише в Инстаграм ritko.mdfk. Не съм педер, бе. Не си педер. Ова си каза, чак totally false. Totally. Дали беше женена? Бях сгодена, да. Женена. Не. Това е истината. Дай ми ти въпрос. Дали ти ме харесваш? Да, как? В какъв смисъл? Не като другарка. Като другарка? Не. Не като другарка? Не. Не. Като другарка те харесва. Истина. То ме от... Дали ти ме харесваш в долните половни органи? Не. Totally false. Totally false. Лъжеш. Totally false. Лъжеш. Аз те питах дали ме харесваш в Да, и долните аз ми казах половни не. органи и ти ми кажа не. И това казва дека лъжеш. Обаче това ти харесва моя орган. Долния Не. орган. Не ми харесваш като цяло. Това си казва тук, ти не се чуваш ти. Въпрос дай ми ти сега. Дали ти си бил да правиш нещо с мъж някога? Без значение какво. Бил съм на 14 години да ебам мъж. Не е лъжа, истина е. Ебал съм мъж на 14 години. И как беше? Ми ебах го, готино. Дали ти харесва като ти влиза хуй? Не. Защо ми задаваш толкова тъпи въпроси? Така е интервюто. Лъжеш. Харесва ти като ти влиза хуй, а ти казваш не. Това означава дека лъжеш. Питаме ти. Дали ти си оставил некога YouTube заради женска? Никога. Значи кай го нямаше една година в YouTube, беше заради женска. Не, лъже. Лъже. Нали Не е казахме? истина. Не се чуваш ти. Ова шо каза. Добре, лъже. Добре, айде питайте вие. Дали има някакъв шанс да го... Чекай, що да я питаме? Не съм била никога в брак и не лъжа, че не съм била сгодена. Бях сгодена. Не съм. Нито мъж имам, нито годеник имам. Нищо си нямам. Дали си пробвала някога трева? Никога. Нито кокаин, нито трева. Дишах балони. It's legit. Дали някога си се целувала с момиче? Да. По устата? Ма така. Не, да се лапаш. Не. С язик. Не.
Лъжеш. Не съм се лапала с момиче. Мълчи, лесбейко. Още. Лесбейка така. Още не съм. Дали ти си пробвал кокаин? Да. От толкова кокаин не може да опознае дали съм пробвал. Да! Пробвал съм! Ти лъжеш да тебам. Не съм пробвал, добре. Дали някога си имала секс с наркоманин? Какво? Дали си имала секс с човек, който взима наркотици? Па откъде да знам дали взимам? Не. Не. А може и да взимаше наркотици. Значи не. Не съм била с човек, който друса. Дали някога си скрила нещо от твоите вкъщи, от родителите ти? Да, скачах през прозореца. Сега вече не е тайна. Слече. Истина. Питай ме нещо ти. Дали си имала до сега в живота ти тройка? Не. Така. А ти с колко най-много хора си правил работи? Как с... Бройка дай. Колко сте били? С тройка? Или повече? Тройка. Само. 2 момчета и 1 момиче. Да. Добре. Не е бил с повече. Дали си лапала хуй с кондом? Не. Да лъжеш. Не, пише Англия, река. Чо? Дали съм дошла за македонски паспорт? Чакай. Дали дойде в Македония, за да се жени с мен и да ти направим македонски пасапорт? Аз съм от държава, която е в Европейския съюз и не ми е нужно ти да ми даваш македонски паспорт. Не! Нашия македонски пасапорт е по-силен от българския, защото ние сме Александър Македонски. Не! Истина. Така Ени. Не сакам паспорт. Дали имаш носено прашки, докато си имала цикъл? Не. Откай ти идва? Истина. Дали, ако имаме аз и ти дете, как ще му го дадеш името? Ако е мъжко. Девран. Как? Девран. Добре. Ако аз и ти се ебеме в газа, дали има проценти да изхвърлиш лайна от дупето? Отказвам се от този подкаст! Не знаеш що да Добре, питаш! това е последно питане, отговори. Не! Мога да дом на Бански. Отново. Дали аз и ти... Стига! Мора още това... Добре, променя. Ако аз... Иди се дърва! Добре, чакай. Дали... Не те питам глупости. Дали някога си използвала вибратор? Не. Дали някога е използвал вибратор? Тя кажа не.
Истина. Fuck you. Питай ме ти, сега питай ме само. Може ли да идеш за дърва, защото шпорето ще угасне? Да, може. Питайте ме въпроси. И аз ки отговарям на вашите въпроси, додека Ритко докара дърва. Гледат ли не? Кой?